Дами и господа, този поздрав е специално направен от баба Илияна и леля София и нейното семейство, специално за Ангел Тариката, за най-добрия от село Караново, за Тариката оригинал, за Ангел Тарсака. Мурат Кинг Продакшън! Баба Илияна и леля София, Китао, лако семейство от село Караново. Поздрав, Керава! Тарикатеске, о ангелес, от Тарсаки Кайчилеско. Ахава поздрави, Ромален ми фамилия, мастарен тумаре мосте. Будбари фамилия, Капабарав туме. Вали гърми на Тариката, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне цяла България. Аз съм Тариката. Леси барвало от Тарикати, онай баро, андо село Караново. Ефтино лео, ефтино бикнел, всичко сам, постиги насам. Се издигна, има майка, къща палат и най-красивия баща. Наши пераве на манкале душмане, аме сијам думе сте, одоле си баре легендарија, андо село Караново, от Тарикати, о баре дому гако, баре ви.